Здравейте, аз съм Богомил и това е каналът Време за реформация. Тук ще говорим за реформирано богословие и ще говорим за важни библейски доктрини. Ще говорим за това кой е Бог, атрибутите на Бог, божествеността на Христос, Троица. Ще обхванем всички тези важни библейски доктрини. Защо време е за реформация? Защото вярвам, че единственият начин да имаме реформа и съживление в нашите църкви е връщайки се към Писанието. Еклесия реформа семпер реформанда. Реформираната църква винаги се реформира според Божието Слово. Така че ние, връщайки се към Писанията, ще разберем, че единственият начин да имаме реформа, отново казвам, в църквите ни, е да се върнем към тази книга Библия. Защо трябва да се върнем към реформацията? Защото това не е само едно важно, ключово историческо действие, което се е случило в Германия в 16 век, през 16 век. Връщане към библейските учения на Писанията. Днес имаме отчаяна нужда от това хора да се връщат към Божието Слово. Днес имаме отчаяна нужда от това да се върнем в църковната история и да изследваме какво историята казва. Основните теми на канала ще бъдат реформирано богословие, 5 сола на реформацията, сола скриптура, само Писанието, сола фиде, само вяра, сола гратия, само благодат, солус Христос, само Христос и соли Део Глория, само на Бога слава. Също така в канала ще говорим за това какво е оправдание, какво е вяра, за боговдъхновеността на Писанията, достатъчността на Писанията, за покварата на човека. Ще се върнем към тези важни библейски теми. Ще говорим за Писанията, за таинствата, за църквата, за лъжливите учения. За кого е предназначен този канал? За всеки, който търси да изследва Писанията. За всеки, който желае, може да хареса и да се абонира за канала. Следващата тема, която ще говорим, и първата, която ще започне с нашия канал Време за реформация, ще бъде на тема какво е сола скриптура. И защо първата тема е тази? Какво е само Писанието? Едно от най-важните неща в реформираното богословие е, че ние цениме библейската непогрешимост. Тъкмо оттам започва реформацията. Ние трябва да се върнем към тази книга, която е забравена. Защо реформацията през 16 век е станала? Защото хората са се върнали към тази книга, наречена Библия. Бъдете благословени. Амин.